Напрежението в Раднево ескалира след протеста снощи. Хиляди жители на града настояха за строги наказания. Група от тях стигна до сблъсък с жандармерията. При този сблъсък 4 души от протестиращите са ранени и 3 полицаи. Вижте подробностите от Деси Петкова. Протестиращите извървяха пътя до ромската махала. Тя беше охранявана от жандармерия и при опит да проникнат в квартала срещнаха съпротива. Тогава част от хората започнаха да хвърлят пиратки и камъни срещу униформените. Штурмът на опитващите се да влязат в махалата не успя, но пострадаха случайни граждани, които попаднаха под палките на полицаите. Значи бяхме отпреди без никаква агресивност от наша страна. Просто почнаха да удрят, да бият и виждате пораженията. В спешния център в Раднево са приети 4 от протестиращите, 1 полицай с счупен нос. Състоянието им е стабилно. В болница в тежко състояние остават и 3 младежи, които бяха пребити от 4 роми заради неспазено предимство. Нападателите са с повдигнати обвинения за опит за убийство. Съдът утре ще решава дали да ги остави за постоянно в ареста. Старозагорският окръжен съд остави в ареста 4 мъже от Раднево. По делото са разпитани десетки свидетели и са назначени редица експертизи. Късния следобед съдът в Стара Загора гледа мярката за неотклонение на 4 извършители на побоя. Те влязоха в съда под засилена полицейска охрана и запазиха мълчание.
Прокуратурата поиска те да бъдат оставени в ареста, а защитата им да бъдат пуснати под домашен арест или под гаранция. Съдът обаче ги остави за трешетките с мотива, че са криминално проявени и има опасност да се укрият или извършат друго престъпление, а деянието, което са направили, е особено тежко. Обвиняемите са обвинени в опит за убийство на повече от едно лице. Предвидено е наказание от 15 до 20 години затвор, доживотен затвор без замяна. В ходът на съдебното заседание стана ясно, че побоят на трите момчета е бил жесток и ако не е била намесата на един от свидетелите, изхода за някой от тях е щял да бъде фатален.